И така, здравейте, пичове, аз съм Shadow Funny. И значи днеска ще правим ревю на SP Gaming, SP Craft, съжалявам. И надявам се да ви хареса, само дет ми лаги. Да го направим малко така. И значи, сега да започваме с варповете, само да покажа спауна. Опа. Тук има такова, един чест, който ви дава някои неща. И сега, значи първо да кажа, че който не е гледал клипа на It's Deluxe, има томбола, може да напишете ето това име It's Deluxe BG в YouTube и да запишете в томболата. Ето го спауна, не знам защо ми лаги толкова на този клип. Сега ще ви го покажа. Първият спаун не беше як, беше, но просто не беше толкова. Но тук е бая яко, са го направили спаунчето. Да. Нека започнем с ларповете. Първият ларп, който ще отидем е едно в едно. Ларп едно в едно, за да отидете, пишете едно в едно, дуел. Има на играча, примерно Youth Gamer, Арена 3, примерно. И цъкате Enter. И играча, който сте пратили, трябва да напише едно в едно, Accept. И се върнем следващия ларп. И така, хора, това е ларп Drop Party. Тук в този ларп се провеждат евенти. Тук е кошчето. И да, тук се провеждат евентите. И хора, моля, когато сте VIP, поне не се качвайте догоре и да убивате честовете. Да, се видим на... И така, хора, сега сме на Warpend, където можете просто да скочите долу и вече да се мелите като... не знам. И тук има също джимче, мисля, не знам точно, защото не съм идвал на посла. Ето тук може да си купите пошълки. Ето. Или да вземете, не знам да се купа. Спивате пошълката и се метате. Ето даже има ендър честове, тук са моите неща, евенти. Тук са ендър честовете, да. И да. До следващия ларп. И така, хора, тук сме. Значи, няма да покажа всички ларпове. Ще покажа почти най-главните. Да, най-главните ще покажа. И това е ларп евент. Съжалявам. Ларп джъмп. И тук е, значи, из джъмпа, лесния джъмп, тук медио джъмпа, средния джъмп и ето тук хард джъмпа, който днес не изглежда труден. Мисля, че този джъмп... Да. Окей. И се срещнем на другия ларп. И така, хора, тук е ларп PvP, където пак също може да се free items. Да, ето тук цъкате и ви дава free неща. Тук free potion. Не. 100 пари трябва да видите. Добре.
Добре, ще се после снимам пари. Да. И това е Warp PvP. Ето да ви го покажа. Нема кефи, аз съм мерих оня ден. И да, само да подчертая, че в сервера няма хакери. И да, се върнем на следващия. И така хора, тук сме на Warp ранг и тук ето само тук пише кога изтича и да, и пише ранговете, нали? Да. И да, хора. Вот. Ами да, добре. И пак на следващия лап, целият клип стана спиране, но просто не мога да стигнем времето за всичките и се върнем. И така хора, сега сме на Warp Race Info. Тук вече вие ще си прочетете. Може спрете на пауза да видите. Е така отдалече, ако се вижда. Е тук Race Remove, Reset Flow Through и така нататък. Сега да отидем на друг Warp. Сега няма да спрем клипа. Ще отидем на Warp Repair. Това е Warp. Ага, да. Тук да си поправите примерно меча с диаманти. И така хора, съжалявам. И така хора, съжалявам за това, което чухте. И да, да отидем на последен Warp, който ще е Warp Mining. Чакай, и ето тук, значи това е вече за евента, нали? От 3 до 12 може да се копае, мисля. Да, обаче сега е 5 часа и не мога. Да, добре. Както и да е. И да, това е последния Warp, който ще ви заснима. И да отидем на спална и да приключим клипа. Мисля това да е. И да, надявам се клипа да ви е харесал. Коментирайте, оценявайте и до скоро!